Ей, кво ме гледаш, брат? Да, много сме пили. Кво ме спираш, брат? Да, много сме пили. Кво ме търсиш, брат? Да, много сме пили. Очите на могили, брат, краката на кокили. Ей, диска сме извадили и наредили. Два пакета в лишето ти сме свили. Паре милиоти ми като сос чили. Очите на могили, брат, краката на кокили. Ей, нови мацуранки за тунайт сме открили. Аз си викам лягай, тя ми са хили. Шита спукам фане, майтап бе уили. Очите на могили, брат, краката на кокили. Ей, влизам вете нули и излизам с пълни сили. В банковата сметка аз гоня амили. Влизаме и вече сме се зашили. Очите на могили, брат, краката на кокили. Ей, мани дроп съм, по-добре не мога съм. Кво ме гледаш, ток съм, чупка мама доли съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Като нов съм, пуси джус лов съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Кво ме гледаш, ток съм, чупка мама доли съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Като нов съм, пуси джус лов съм. Колкото да има, брат, се не стига. 3 мастики и виж как ще го вдига. Само още 5 минути, ей ся ида. Очите на стафида, брат, ръцете да ви вида. Много поздрави за момчетата от випа. Техните момичета сами в клипа. Още 2 коктейлчета и ще го пипа. Очите на стафида, брат, ръцете и на ципа. Непознати номера звънят, не вдигам. Всеки понеделник борчове събирам. Много мразя като им звъня и не ги намирам. Очите им гремирам, брат, краката циментирам. Хора, мора, ей ги е. Мазаляка, брат ми, ей го де. Пълна маса чашки, най-добре. Мами сваля прашки, да, най-добре. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Кво ме гледаш, ток съм, чупка мама доли съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Като нов съм, пуси джус лов съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Кво ме гледаш, ток съм, чупка мама доли съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Като нов съм, пуси джус лов съм. Мина толкова време от последната ни среща. Не помня какво съм ти излагал, защото бях леща. Не помня, и нормално да не помня. Мина толкова време от последната ни среща. Не помня какво съм те излагал, защото бях леща. Не помня, и нормално да не помня. Кво ме гледаш, брат? Да, много сме пили. Кво ме гледаш, брат? Да, много сме наредили. Кво ме гледаш, брат? Да, много сме свили. В банковата сметка аз гоня амили. Гоня амили. Да, много сме наредили. Да, много сме свили. В банковата сметка аз гоня амили. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Кво ме гледаш, ток съм, чупка мама доли съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Като нов съм, пуси джус лов съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Кво ме гледаш, ток съм, чупка мама доли съм. Мани дроп съм, по-добре не мога съм. Като нов съм, пуси джус лов съм. Брат, видях една R&B дива, вика аре бе нига, няма ли да налееш, уискито не ми стига. Когато я гледа човек даже не мига, чака тя на опашка, но тя не пристига. Тя е тъна клетнига, опасна интрига, обича да я връзват за леглото с верига. Знае всичко на абсурдна изост, до бела жига, винаги е отворена, но за мен е отворена книга. Не съм Чък Норис, но пия на ексо чешмата, брат. Що са ми две в кревата, настръхват ми крилата, хващам страк апарата. Снимам малката, снимам и сестрата. 24 карата, усмихвам се широко. Кадри флашове в хард диска надълбоко. Движихме се локо, пеем коко джамбо, но всякъде е сняг, аз съм in the jungle. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат. Ангел без мисе. Брат, Аз пък никой не видях. Към 2-3 часа матахари вече бях, но това не ми пречи да се почувствам фънки, правейки се на мънки с нещо ефтино джънки. Викат ме мармот, шот съм по
пълен бот. И всяка сутрин казвам лека вечер, всяка вечер добър вечер. С зеления диспетчер се събираме, работилничка отваряме, завиваме и не издържаме. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях. Видях на лелет и зърното брато като простира. И сестра ти ма ръчка 15 пъти кът сърфира. Съседят ти ма нервира, от 3 дни не се прибирам. Не мога се контролирам, любовна квартира имам. Ей, пия и завивам, тупам и ги дигам. С миглата намигам, към глупостите потиквам. Не си ми приятен викам, по теб ще плюя и с помъшите ритъм. На дъската ще изпитам, не съм супер възпитан. Втори път не питам, глепих колело отпитан, за което бях разпитан. Тук спирам, виж тук, виж там. Силно се надявам повече да не те виждам. Видяхте вчера, днес и оня ден. Видях тъга в очите ти, че не си до мен. Отивам си, отивам си. Ще си спомниш колко мил към тебе бях, когато времето с теб си пробилях. Отивам си завинаги. Brother in a baby, tu ще звънна later. Не съм хейтер, I'm the beat maker. Adidas на нами ми е the icebreaker. Ходих до Майами, не съм фен на Lakers. Само за мадамите съм с грамито за bad boy play. I got that swag man, wake up. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат, кажи кой видях, брат. Сутрин ставам, осъзнавам колко много съжалявам. Парите свърших, едва завърших. Часовника назад върни, няма спомени. Съжалявам, не мога да те купя. Майбах нямам, за да те заключа. Аз ти давам по-важното от всички тях. Оставам твой порок и твоя грях. Сутрин лягане, Вечер ставане, де попаднахме. кой ден станахме? Сутрин лягане, Вечер ставаме. абе вие, какво си говорите? Ня ли си ходите? Поръчи напитка, станаха 2-3 сутринта, глава боли сърцето ти, нощта започна така. Телефона зазвъня, добра идея ми звучи, пак сме на парти без пари. Няма да те убеждавам, дрехите ги изгоди. Ако нямаш време, просто зарежи. То на дансика не си личи, напитките не ги си, той Криско вече ги плати. Верчета, все тия гауруски шеги е. Съжалявам, не мога да те купя. Майбах нямам, за да те заключа. Аз ти давам по-важното от всички тях. Оставам твой порок и твоя грях. Сутрин лягане, Вечер ставане, де попаднахме. кой ден станахме? Сутрин лягане, Вечер ставаме. абе вие, какво си говорите? Ня ли си ходите? Кафето пълнаир, пореден пир. И тая нощ ще издържам айсик тир. Уж само за малко излязъл съм, без да искам, пак намазал съм.